Смъртта на папа Франциск, предсказана от Жоселино Лус. Светият отец получи писма от Жоселино Лус, в които той предсказваше смъртта му вследствие на инсулт и сърдечна недостатъчност. На 21 април 2025 година Франциск беше първият латиноамерикански папа, който остави наследство от толерантност и диалог. Папа Франциск остави наследство на трансформация в католическата църква, което се прояви в различни области, като доктрината, дисциплината и вътрешната организация на институцията. Според информация от предсказателни писма, Светият отец, който заемаше най-висшата длъжност в католическата църква в продължение на 12 години, се възстановяваше от двустранна пневмония, след като беше прекарал 38 дни в болница. Смъртта настъпи в апартамента му в резиденцията Санта Марта във Ватикана, където живееше от избора си през 2013 година. Жоселино Лус изпраща предсказателни писма с цел да повлияе положително на бъдещи събития. Според наличните данни, 70% от изпратените писма се сбъдват. Жоселино Лус е човек, който се занимава с духовно наставничество и журналистика. Хиляди хора по целия свят се обръщат към него за духовно наставничество и предсказания, което му е донесло световна известност. За съжаление, ситуацията с папа Франциск е поредното от неговите предсказания, което се е сбъднало. Бог да благослови всички.